Здравейте! Какво правиш, бе, китаец? Пуше цигара, бе, китаец! Няма те да стане. Да, не чака, бе. Кой чакам? Я кажи, кой чака? Манол. Кой Манол? Виж, професор. Афганистан. Афганистан? Да. То се Професор. Дърт Мангал. Третия мъгъл казва, винаги бъди сигурен. Въпре! Какво? Какво ли? Ще ущупя главата е това, брат. Идиотче! Абе, мъгълче. Ай, Текте на въшата, виждаш се. Да видим от какво взима. От неговата каштурка. Ей, циганин. Турка! Турка! И бах, мамо и кама, ни гледай, Виждаш какво ли, става. гледай. Дай ти ме патката. Да, Това съм аз. това съм аз. Енги.